Добре дошли на Гребенът на вълната. Вие сте с сделка или не? Аз съм матрос Жасмина. Тук съм, за да изпълня дълга си, като ви представя новият ни участник за днес. Той е част от българските военноморски сили в продължение на 14 години. Чест и почитание, вашето име и чин. Чест и почитания, мила госпожице. Капитан трети ранг от резерва Румен Озунов. По прякор Туко Бенедикто Пасифико Хуан Мария Рамирес. Банкерът ще ви изпрати флотилия от оферти. Каква е вашата тактика? Моята тактика е тотално изчакване, тотално изморяване и нанасене на тотален финален удар. Благодаря ти. А вие, безстрашни мореплаватели, ловете златната рибка, като ни изпратите СМС текст TV на 1585. Ние, за разлика от нея, изпълняваме желания от 10 стотинки до 100 000 лева. А сега, нека ви пожелая попътен вятър, защото започва приключението сделка или не. Ето го и капитанът Румен!